Здравей и добре дошла във втори епизод от серията "Когато живота има по-голям план". Серия, в която говорим за освобождаването. Не онова освобождаване, което звучи красиво само на думи, а истинското, вътрешното, човешко освобождаване. Освобождаването от вина, от самонаказване, от нуждата да бъдем одобрени, от старите истории, които сме приели за истина само защото някой ни ги е повтарял достатъчно дълго. В предишното видео говорихме за това да не наказваме старата си версия с новото си осъзнаване. За това, че може би не сме направили нищо грешно. Може би просто тогава сме избирали от болката, страха, програмите и ресурса, който сме имали. Днес искам да продължим с една тема, която за много жени е изключително дълбока. Какво правим с обвинението? С критиката, с осъждането, с онзи глас отвън, който казва: ти си виновна, ти не се справяш, ти си прекалено чувствителна, ти драматизираш, ти не си достатъчно добра майка, ти си егоистична, ти мислиш само за себе си, ти не правиш достатъчно, ти винаги, ти никога и така нататък. И понякога този глас идва от партньор, понякога от родител, понякога от приятелка, от колега, от общество, което има много ясна представа какво трябва да бъде една жена, една майка, една дъщеря, една съпруга. А понякога най-болезненото, този глас вече не идва отвън, вече е станал наш вътрешен глас. И ти се обвиняваш сама, дори когато никой нищо не е казал. Някой някога те е критикувал толкова често, че днес дори не е нужно да присъства. Гласът му вече живее вътре в теб. Ти сама казваш на себе си: не си достатъчна. Пак не се справи. Как можа? Другите могат, а ти защо не можеш? Толкова ли е трудно? Сигурно проблема е в мен. И днес искам да ти кажа нещо много важно. Не всяко обвинение заслужава да стане твоя истина. Само защото някой те обвинява, не означава, че той вижда цялата картина. Само защото някой е убеден, че ти си проблемът, не означава, че това е истина. Само защото някой говори силно, категорично, остро или уверено, не означава, че говори от мъдрост. Много често човекът, който обвинява, не говори от яснота. Той говори от собствената си болка. Това не означава, че трябва да оправдаваме лошото отношение. Не означава, че трябва да търпим обиди. Не означава, че трябва да позволяваме някой да ни смачква, защото и той има травми. Не. Това означава нещо друго. Означава да започнем да различаваме. Това истина ли е за мен или е нечия болка хвърлена към мен? Защото има хора, които не могат да стоят със собственото си неудовлетворение. И вместо да го почувстват, го проектират върху другите. Има хора, които не могат да понесат собствената си вина. И затова търсят виновен навън. Има хора, които не могат да признаят своя страх. И затова се опитват да контролират всички около себе си. Има хора, които не са се научили да говорят за нуждите си. И затова обвиняват. Има хора, които не са щастливи в себе си и затова им е трудно да бъдат нежни с другите. Те не казват: боли ме, казват: ти си виновна. Не казват: страх ме, казват: ти никога не правиш достатъчно. Не казват: не знам как да се справя със себе си, казват: проблема е в теб. И ако ти си човек, който е много чувствителен, много отговорен, много свикнал да се самонаблюдава, много свикнал да си казва: къде сбърках аз, тогава чуждото обвинение много лесно намира място в теб. Някой ти хвърля вина и ти я хващаш.
Не защото е твоя, а защото си свикнала да поемаш. Свикнала си да бъдеш разумната, да бъдеш тази, която разбира, да омекотяваш напрежението. Свикнала си да се питаш дали не си прекалила, дали не си била твърде остра, дали не си била твърде чувствителна, дали не е трябвало да премълчиш, дали не е трябвало да се нагодиш. И така, малко по малко, започваш да живееш не от вътрешната си истина, а от опита постоянно да не бъдеш обвинена. И това е много изтощително. Защото започваш да се проверяваш непрекъснато. Как звуча, как изглеждам, какво ще си помислят, дали няма да се разсърдят, дали няма да кажат, че съм неблагодарна, дали няма да ме обвинят, че съм егоистична. И тогава не живееш истински. Тогава само се съобразяваш. Не избираш, а се опитваш да се предпазиш. Не говориш истината си. Само дозираш себе си така, че да не предизвика нечия реакция. И ако си израснала с критичен родител, това може да е много дълбоко познато. Може би като дете си научила, че любовта идва с оценка, че трябва да се стараеш повече, че винаги има нещо, което може да бъде по-добре, че грешката не е просто грешка, а повод да се усъмниш в стойността си. Може би някой е вярвал, че критиката е градивна, че така те подготвя за живота, че така те прави по-силна, че така те мотивира. Но ако едно дете не чува критиката като стратегия за развитие, а по-често я чува като не съм достатъчна такава, каквато съм. И после това дете порасва, става жена, става майка, става професионалист, става човек, който външно може да изглежда много силен, способен и отговорен, но вътре в себе си още носи една част, която чака оценка. Една част, която се страхува да не сбърка. Една част, която се свива при критика. Една част, която приема всяко обвинение като доказателство, че ето отново пак не съм достатъчна. И тук идва освобождаването. Не като кажем, никой няма право да ми каже нищо. Не като отхвърлим всяка обратна връзка. Не като решим, че другите са проблема. А като започнем да различаваме. Има обратна връзка, която идва от любов. Има критика, която идва от контрол. Има човек, който ти казва нещо трудно, но го прави с уважение. Има човек, който те обвинява, за да те накара да се чувстваш малка. Има думи, които те карат да пораснеш. Има и думи, които те връщат в срама. Има истина, която може да боли, но носи яснота. Има обвинение, което боли, защото е натоварено с чужда непреработена болка. И въпросът не е да станеш недосегаема. Въпросът е да станеш по-свързана със себе си. Да можеш, когато чуеш нещо, да си кажеш, ще проверя дали тук има истина за мен. Но няма автоматично да приема цялата вина. Това е зрялост. Да можеш да кажеш, може би има нещо, което мога да видя, но това не означава, че цялата тежест е моя. И да можеш да си кажеш, разбирам, че другия е ядосан, но неговия гняв не е доказателство, че аз съм виновна. Да можеш да си кажеш, чувам те, но няма да позволя тонът ти да определя моята стойност. Това е вътрешна граница. И тя е много различна от това да поставиш стена. Стената казва, не ме интересува какво казваш.
Докато вътрешната граница казва, ще те чуя, но няма да се изоставя, докато те слушам. Стената казва, всички са срещу мен, а границата казва, ще остана свързана с истината си, дори когато някой не е доволен от мен. И това е толкова важно, защото много жени бъркат любовта с това да поемат чужите емоции. А любовта не означава да станеш кошче за чуждата болка. Можеш да обичаш някого и да не приемаш начина, по който говори с теб. Може да разбираш, че някой страда и въпреки това да не му позволяваш да те наранява. Може да имаш състрадание към историята му, без да се жертваш за нея. Можеш да кажеш, виждам, че ти е трудно, но няма да бъде мястото, върху което изливаш всичко, което не можеш да преработиш в себе си. Това е много силна позиция. Не е агресивна, не е студена, не е наказваща. Просто ясна. Ясна позиция. И ако сега се питаш, добре, но как да разбера дали едно обвинение е истина или чужда проекция, може да започнеш с няколко въпроса. Първият въпрос, този човек говори ли с уважение към мен? Защото истината няма нужда да унижава. Обратната връзка няма нужда да смачква. Любовта няма нужда да те прави малка, за да бъде чута. Вторият въпрос, който да си зададеш, това, което ми казва, води ли ме към повече яснота или ме кара да се срамувам? Понякога истината може да е трудна, но след нея има яснота. Срамът обаче те свива. Кара те да иска да се скриеш. Кара те да се съмняваш не просто в поведението си, а в стойността си. И третият въпрос е, има ли конкретика или само нападение? Едно е някой да каже, когато се случи това, аз се почувствах така и имах нужда да поговорим. Но друго е да ти каже, ти винаги си такава. С теб не може да се говори. Ти си проблема. Никога не мислиш за другите. Когато има винаги, никога, ти си такава. Много често вече не говорим за конкретна ситуация, говорим за натрупана емоция, която се излива. Четвъртият въпрос, това обвинение познато ли ми е от миналото? Понякога настоящата ситуация не боли толкова заради самата ситуация, а боли защото е натиснала стар бутон. Някой казва, не се справяш и тялото не реагира само на този човек. То реагира на всички моменти, в които си го чувала преди. И тогава е много лесно да се върнеш в старата роля. Да се защитаваш, да се доказваш, да обясняваш, да се стараеш повече, да се смалиш. Да се извиниш дори когато не си направила нищо лошо. Затова понякога най-лечебното нещо е да спреш за миг и да си кажеш, това настоящата истина ли е или се активира стара болка. И петият въпрос. Какво би казала моята по-зряла, спокойна, свързана версия? Не детето в мен, което се страхува да не бъде отхвърлено. Не старата версия, която веднага поема вина. Не онази част, която иска да бъде добра на всяка цена. А зрелият ми вътрешен глас. Може би той би казал, ще разгледам тази ситуация, но няма да се обвинявам автоматично. Или мога да поема отговорност за моята част, без да поемам чуждата. Или имаш право да си ядосан, но нямаш право да ме унижаваш. Не съм длъжна да се предам, за да запазя мир. Това последното е много важно. Защото много жени наричат мир онова, което всъщност е вътрешно самоизтезаване.
Навън няма конфликт, но вътре в тях има предателство към себе си. Не казах какво мисля, не казах какво чувствам, не казах, че ме боли, не казах, че това не е окей за мен, не казах не казах стига, не казах не искам така. И после тялото носи това неизказано нещо. Носи го в напрежение, в умора, в раздразнение, в отдръпване. В усещането, че живееш живот, в който постоянно трябва да бъдеш внимателна да не разстроиш някого. Но истинската близост не се гради върху това единия да се смалява, за да може другия да не се среща с себе си. Истинската близост има място за истина. Има място за неудобни разговори, има място за граници. Има място за това да кажеш: това ме заболя, не съм съгласна, не мога да поема цялата вина. Готова съм да говоря, но не и да бъда нападана. И знам, че за много жени това е страшно. Защото ако цял живот си получавала любов, когато си била удобна, първите пъти, в които станеш истинска, ще се чувстваш сякаш рискуваш всичко. Ще има глас, който ще ти казва: ами ако ме отхвърлят, ами ако се ядосат, ако ме помислят за лоша, ако вече не ме харесват. Но искам да те попитам нещо. Колко още ще плащаш с вътрешния си мир, за да не разочароваш хора, които не могат да понесат истината ти? Колко още ще приемаш вина, която не е твоя, само за да не се стигне до конфликт? Колко още ще се опитваш да бъдеш правилната, добрата, разбиращата, спокойната, докато вътре в теб нещо крещи, че вече не може така? И тук не говоря за това да станеш груба, да започнеш да обвиняваш обратно. Не говоря за това да станеш студена. Говоря за това да се върнеш в себе си. Да не позволяваш чуждата болка да стане твоя самоличност. Да не позволяваш чуждото недоволство да определя стойността ти. Да не позволяваш нечия неспособност да общува зряло, да те убеди, че ти си проблема. Защото понякога най-голямото освобождаване идва, когато спреш да се защитаваш пред хора, които не искат да разберат, а просто си търсят някой виновен. И това е тежка, но много зряла истина. Не всеки разговор е покана за разбиране. Понякога е опит за контрол. Не всяка критика е обратна връзка. Понякога е чужда болка, облечена в претенция. Не всяко обвинение е истина. Понякога е просто начин, в който някой да не се срещне със себе си, защото се страхува. И когато започнеш да виждаш това, не е нужно да ставаш студена. Просто ставаш по-ясна. Можеш да кажеш: ще помисля върху това, което ми казваш, но също можеш да кажеш: и не приемам начина, по който ми го казваш. Може да кажеш: разбирам, че си ядосан, но също така може да кажеш: не съм съгласна да бъда обвинявана за всичко. Може да кажеш: искам да поговорим, но също така може да кажеш: не мога да говоря, ако ме нападаш непрекъснато. Може да кажеш: готова съм да видя моята част, но също така и няма да поема и твоята. Това е енергия. Това е енергията на жена, която вече не бърка любовта със саможертва. Жена, която може да бъде мека, но не и без граници. Жена, която може да бъде разбираща, но не и удобна на всяка цена. Жена, която може да поеме отговорност, без да поема чужда вина. И ако днес тази тема те докосва, искам да ти дам една малка практика. Помисли за ситуация, в която някой те е обвинил.
критикувал или те е накарал да се усъмниш в себе си по някакъв начин. Не избирай най-тежката ситуация, избери нещо, с което можеш да останеш спокойно за няколко минути. И си задай няколко въпроса. Какво точно ми беше казано? Какво почувствах в тялото си? Каква стара история се активира в мен? Кой бутон ми натисна? Наистина ли цялата вина беше моя? Какво бих искала да кажа от място на спокойствие и вътрешна стойност? И после може да напишеш едно изречение: връщам на другия това, което не е мое. Оставям при себе си само урок. Не като отхвърляне, не като наказание, а като вътрешно подреждане. Моето остава при мен, чуждото се връща при човека, на когото принадлежи. И понякога това е достатъчно, за да усетиш малко повече пространство в себе си. Защото когато си живяла дълго време с чужди обвинения, може да не знаеш къде свършваш ти и къде започва чуждата болка. Но може да започнеш да се учиш малко по малко. С всеки момент, в който не приемаш автоматично вина. С всеки момент, в който спираш преди да се извиниш за нещо, което не е твое. С всеки момент, в който казваш: ще проверя дали това е истина за мен. С всеки момент, в който не позволяваш на чуждия тон да определя твоята стойност. Това е освобождаване. И днес искам да те оставя с едно изречение. Не всяко обвинение заслужава да стане твоя истина. Понякога то е просто нечия болка, която търси къде да отиде. И ти вече не си длъжна да бъдеш дом на тази болка. Можеш да бъдеш състрадателна, можеш да бъдеш честна, можеш да бъдеш отворена за обратна връзка, но вече не е нужно да се изоставяш, за да запазиш връзката с някого. Защото истинската връзка не изисква да загубиш себе си. Благодаря ти, че беше тук. В следващата част ще поговорим за нещо много интересно. Как благодарността може да ни помогне да преминем по-леко през трудни периоди, без да отричаме болката си и без да се насилваме да бъдем позитивни. И ти оставям и един въпрос. Кое обвинение все още носиш като своя истина, въпреки че може би никога не е било твое?